Ето го Бекбалов, за когото стана въпрос. Благовестен Делчев имаше предимство в срещата, водеше след края на втория рунд, но в третия единия от съдиите даде 10-8 за Бекбалов и след това даде предимство за казахстанеца, което наклони везните в полза на Бекбалов. Мал шанс за Благовестен Делчев, който най-вероятно, ако беше спечелил първият си мач, сега можеше да го гледаме на финал. Много е трудолюбив Боби Неделчев и се надявам да продължава със своите положителни изяви. Беше взет в националния отбор, беше на лагер на базата Белмекен през тази година. И резултатите от тази подготовка дадаха резултат. Той се развива доста добре и в професионалния бокс. А сега е време за първия рунд. Апъркът на границата на позволеното. Нямаше забележка от рефера. Брутален десен забива индиецът Раджат в тялото на казахстанския боксьор. Ясно кроше срещу ляв прав. Отново са доста шумни индийците. Споменам и вече за подкрепата, която оказват при всеки точен удар на техен боксьор. Това до някъде влияе на съдиите на сетивно ниво. Да се получи комбинацията на Бекбалов. Продължава да търси апъркът и в тялото Бекбалов. Много мощно дясно круше на казахстанеца. Това е неговият стил. Тук отново доста ниско посегна Бекбалов. Десен оверхенд казахстанеца. Доста пропуски на двамата, което означава, че защитата на боксерите на ниво, но казахстанецът пропусна този прав удар в главата. Ляво круше! Оплет се във въжетата, Раджат и беше наказан. Дали това няма да бъде ключовият момент в рунда? Бекбалов набира инерция. Финални секунди до края на първата част. Камерите следят Бекбалов. Много силна казахстанската школа. 3-2 съдийски гласа за Бекбалов, което означава, че срещата ще бъде сериозно, спечели 4 мача, а на световното първенство през миналата година достигна до финала, където загуби от Асад Худжа Войдин Кожаев. Световният вице-шампион, който спечели турнира Странджа преди 2 години и сега има основание отново да го направи, ако се представи добре и в следващите 2 рунда. Определено Бекбалов беше фаворит преди началото на тази среща.
казахстанецът има много силен финален трети рунд в своите матчове. Тогава обикновено неговата кондиция и непрекъснатият натиск изненадват съперниците. Тук имаше жесток сблъсък с главите. За да няма отворена аркада. Бърз ляв прав на Раджат. Отново Бекбалов с дясното си круше порази индиеца. Получи се левият прав. Опити за дясно круше, което не стана. О, каква деснячка! Точен беше Раджат. Усмивка по лицето на индиеца. Веднага след това добави и ляв прав. Забележка към индиеца, не трябва да държи. Много дясно круше забива той. Доста открит Бекбалов. Много просто е, че казахстанцът е склонен да получи някой друг удар, само и само да вкара една от своите бомби. Не се получи комбинацията на индиеца. Бекбалов сега сякаш се прегрупира за финална атака, да натисне в последните секунди на още един успорва рунд. Рунд, който може да отиде в двете посоки. Малко по-добре сякаш се представяше Раджат на моменти, но Бекбалов стовари най-тежки удар в целия матч, точно в този втори рунд. Дясно круше на Раджат отново. Благовестен Делчев се умори в третия рунд и точно това беше проблема. Иначе преди това изобщо не се притесняваше да влиза на размени с Бекбалов. Но просто нямаше късмет с жребия. Попадна точно в този поток още в първият си матч срещу казахстанеца. Нов сблъсък на главите. И това е краят на рунд номер 2. Бащата на Раджат е учител, а той започва да боксира преди 11 години. Изминава доста дълъг път преди да стигне до националния отбор. 4-1 гласа за Бекбалов и той вече има преднина в 3 от картите с 20-18, което означава, че е само на крачка от крайния успех от златния медал на турнира Странджа 2024 година. Един от съдиите дава 20-18 за Раджат, а петият съдия дава равенство 19-19. Финален трети рунд с атаки в тялото започва Раджат. Хубаво круше след това и ляв прав. О, каква комбинация! Но нямаше късмет Раджат. Бърз индиецът, водещата му ръка, успява да спира Бекбалов. След това веднага да избяга атаките на казахстанеца. Наистина впечатляващо представяне на индийските боксьори на турнира. До момента 2 титли при мъжете. Нищо аз не си спомням това някога да се е случвало. Но явно, че в Индия работят много здраво и резултатите са на лице. Имаше тук удари зад главата. Опасен апъркът в тялото. Тръгва и за ляво круше Раджат. Браво на Бекбалов и той затвърждава впечатлението до момента, че трети рунд е най-силният за него.
момента, в който Раджат спре на едно място, веднага започва да получава удари. Дясно крушие, който отиде зад главата. Не е доволен реферът, че боксерите не слушат команда брейк, когато трябва да направят по една крачка назад. Десен в тялото, след това ляв прав главата забива Бекбулов, но и получава удари. Реши да рискува малко повече Раджат в този рунд. И това е правилното поведение, предвид резултата до момента. Минутка до края на третата част. Има нужда от нокдаун Раджат, за да обърне развоя на срещата. В олимпийския бокс нокдаунът не означава задължително рунд 10-8, но е предпоставка за подобен рунд. Опитва да нанася удари във всеки един момент казахстанският боксер. Прекрасен ляв прав. Край на третия рунд. Каквото и да дадат съдиите за този рунд, Бекбулов мисля, че има достатъчна преднина. Надали някой съдия ще даде 10-8 за Раджат при този развой на матча. А в зала София вече местата започват да се запълват. Както винаги на финалите ще има и доста правостоящи. Световният вице-шампион Дулат Бекбулов триумфира на турнира Странджа. 4 на 1 гласа за него в последния рунд и общо 3-2. Точно както в матча с Благовест Неделчев, но ви уверявам, че срещу